Как матрицата контролира съзнанието ти и как да излезеш от нея? Замисляли ли сте се защо все повече хора са подложени на стрес и тревожност? Това не е просто съвпадение. Ние живеем в матрица, която е програмирана да те държи в постоянно състояние на ниски вибрации – страх, гняв и агресия. Тези емоции активират най-древната част от мозъка ти – рептилския мозък. И тук идва голямата конспирация. Защо? Защото когато си в това състояние, ти ставаш предвидим и лесно управляем. Не вярваш? Помисли за това. Медийните новини, социалните мрежи и дори реклами. Всичко е направено, за да те държи в този цикъл на страх и тревога. Когато хората са уплашени, те стават пасивни. Не мислят критично, не задават въпроси и не търсят решения. Но тук е ключът. Съзнанието е по-силно от всяка програма. Как можеш да излезеш от този кръг? Изключи се от шума. Постарай се да намалиш времето, което прекарваш в медиите, които те карат да се страхуваш или ядосваш. Ограничи социалните мрежи и търси съзнателно съдържание. Свържи се със себе си. Това може да е чрез медитация, дълбоко дишане или време сред природата. Това не е просто клише. Това е начин да превключиш мозъка си от активен в творчески режим. Задавай въпроси. Когато някой ти каже нещо, което те плаши, спри и се запитай. Кой печели от това? Има ли интерес да ме държи в страх? Най-често ще откриеш, че това не е за добро. Запомни, когато започнеш да контролираш своите мисли, ти контролираш не само своя живот, но и променяш действителността.